Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Охо, тук надуших предмет. Бум! Ами, убих го, ама и аз се споминах. Ето че е време сега ние да се крием, имаме 19 секунди да се превърнем в нещо и аз ще се превърна в някакъв буклук. Да речем, ето това шишенце. И, не исках на тук. Със сигурност не исках да идвам на тук. Ще застана. Ето така. Дали някой ще ме види? Да видим. Всички веднага се втурнаха към сградата и уоу. Няколко човека вече умряха. Онова хеликоптерче, не го знам какво се върти, обаче ме плаши. Нещо не ми се струва много наред. И да не дойде случайно да търси на тук. По принцип мисля, че тук трябваше да има някакви храсти, а не да е толкова изсъхнало. Сега ще се опитам лека по лека да се придвижа. Да не седя тук. Хоп. Трябва да внимателен да не ме видят обаче. А! Откъде? What? Опа! Вдигнаха ти щайката и майте спипаха, а? Ха-ха! 3, 2, 1! Let's go! Веднага тръгвам на онова място, където почти всички се крият, а именно ето тук. Чуди се дали да стрелна, ами ще стрелна и убих един. Освен това, ето там горе преди се криеше, но сега няма никой. О! Това беше неочаквано. Охо! Тук видях някой! Ще те пръсна! Малък! Стой! Стой! Не мога да го фокусирам! Добре, отцелих го по случайност. Започваме последен рунд, аз си набелязах тези пари, обаче не мога да се превърна в тях. Затова това, което ще направя, не мога да се превърна и в това. О-оу, аз съм някакъв мъртвец. Няма предмет, в който мога да се превърна. Освен да се превърна в едно и такова. Не ми дава, не ми дава, това не ми дава. Хюстън, имаме проблем. Вече нахуват, аз не мога да се превърна в нищо, защото не намирам предмет. Как може от толкова много неща на мен да не ми дава да се превърна в нищо? Добре, ще седя като човек. Моля ви се, пощадете ме. Аз съм един оплешивял старец, който не му останало нищо друго, освен малкото коса отзад. Плиз, хеликоптер! Не! Не! А! Видя ме! Демит! Хеликоптерче! Моля ти се, пощади ме! Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Превърни се! Умрях! Все пак бях последният, който умря. Вау, този рунд приключи наистина бързо. Нямам такова нещо. А, чакай, да, е сега дойде. Ами, аз до сега бях афака малко. Говорих с Пресли и все още съм жив. Както виждате, картата е сменена на Дъст. Мога да стана Кенче и сега ще бъде едно свободно и щастливо Кенче. Така, знаете, аз няма да скучая, а започвам приключение. Искам да прекуся цялата карта и ако е възможно да не умирам. Да видим как ще се справя като нинджа. Тук няма никой. Няма никой. Добре, ето че преминахме половината горе-долу без никакви проблеми. Не съм видял нито един човек, това е добре. Сега обаче тук сме на... Нямам идея кой сайт, нямам карта. Забравих го. Трябва да отида в City спауна, където ще бъдат и предполагам повечето хора. Nope. Сектор clear. Добре. Оу! Оу! Грешка в системата. Така. Тук се разминах на косъм. Не знам как не ме видяха. Покусяваме и леле, карта капам! Останала някой! Не ме вижда! Седя безмълвен. Не ме, виждате. Моля ви се! Разкарайте се! Този помислих, че ме погледна. Не му виждам главата от големият монитор.
Остават минута и 40-39 секунди вече. Тези не иска да се разкарат от тук. Пичове, разкарайте се! Тук няма нищо интересно! Останаха ми още няколко места, които трябва да посетя. Но проблемът е, че тези двамата са тук и трябва да действам когато са с гръб. Така. Хеликоптерче, обърни се. Айде сега и ти. Тука ме спипаха. Не, не, пропусти. Аз съм нинджа. Истинска нинджа. Оле, прецаках се. Хеликоптера. Телевизор, екран, какво си? Не знам, но моля ти се, остави ме на мира. Искам да живея. Не, пресрещаме. О, боже мой. Чувствам се като на бойното поле и умрях. Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и го решили бай-бай!